Проблемът не е, че нямаш пари. Най-редовният номер под видеята е някой как ми обяснява, че народа нямал пари да инвестира. Къде го то бедния народ? Проблема е, че народа просто има други приоритети. 1500 евро за нов iSecure телефон намират се. 2000 евро за почивка в Гърция намират се. За някаква друга глупост намират се. Но не се намират пари да подсигурим бъдещето си. А 150 евро при 8% за 15 години са 52 000 евро на сложна лихва. Приоритети няма, приоритети са други. Хайде сега напиши ми какви са приоритетите под това видео или ме напсувай.